Прави, как не прави? Как се прави? Трудно. Окупация на Шуменския университет. Значи, Трябва да се обединяваме, трябва да бъдем едно, разберете, няма промяна. ние сме подведени върху поема. Ма това е да защо време да се обединяваме, по-добро това време няма да. Супер си известна. Окупация на Шуменския университет. Абе, колега, помагаме. Чакам. Трябва да се обединяваме, колеги, ще възстопили ще протестират. Бати папараците тук, брат. Айде, Милто. Чакай да чуем. Чакай да чуем. Тръгвай с как не искаш да се. Чакай да се. Ма ние не разбрахме сега какво трябва да правим. Подкрепваме колегите в София. Тия колегите от София. Майната им на колегите от София. Не ги харесва. Подкрепа! Ти май беше в Big Brother, аз така. Не съм тук. Не. Беше в Big Brother, гледах това. Окупация на Шуменския университет.